Какво става? Пак ли се развали, бе? Време е за нова кола. Ей го, бе! Идва! Здрасти, продаваш ли джипа? Да, продавам го. Хора, представям ви Kia Sportage. Драго ми е. Мен също. Значи добре, ка за 1000-2000 лева джипа. Няма шанс. 5000. 5000? Добре, на каква основа са те 5000? Пълен ел пакет, нали? Чао да пусна се. То пълен ел пакет, ама не бачкат прозорците. Я отвори малко капака. Как се прави това нещо? Добре. Гледай сега какво става, хора. Казанче за читачки. Радиатора отгоре на двигателя. Турбо. Общо взето това е, то друго не му трябва на кията. Другото нещо, което е най-важното, е багажника на автомобила. Най-важното нещо от колата е, което тя има много голям багажник. Добре, като са 3000. Може би 5. Трябва да погледнем отзад. Добре, има място за мацките. 3200. Добре, дойде време за едно кръгче. Къв тоя ключ? Къв тоя ключ? Много те перят скоростите. По-големи е вас. Висока колата. Добре, като за 3500. Там някакъв, около 5000. Последно 4000. 5 е по-добре, ама. Последно 4000. 5. 4, последно, не повече. Добре. Дай си ръка се. Какво това е? 4. 4. Добре, чето. Знаеш какво? Казвам се. Ако клипа ви е харесал, дайте по един лайк. Ако имате някакви въпроси долу в коментарите и довиждане.